Очакваме сигнала на главния рефер, за да бъде изпълнен центрирането. Опит за удар. И топката е в ръцете на вратаря на Славия. Ще последва удар към или не. Ще почне с постепенна атака. Изнесена е топката. Отново спечелиха териториалното предимство отбора на Славия с лекота. Шанс да догони Алекс Джамбазов топката и излиза в тъч. Тъчът е в полза на Реал. Подаване и вратаря на Славия се намесва решително. Ето отново търсят свободни играчи по фланговете футболистите на Славия. Чудесен удар, чудесно спасяване, още по-чудесно спасяване на вратаря на Реал и топката е в ъглов удар, който ще бъде изпълняван до дясната му страна. Ще последва центриране по всяка вероятност или късо изпълнение. Нека да видим, нека да последим тази част от двубоя. Центриране в наказателното поле и избита с глава топка. Чудесно, чудесно, чудесен пробив. Опит да нападне, да напредне Илия Димов. Но топката му беше отнета, беше между двама. Трудно е сам между двама. Тук има извършено нарушение. И ще последва непряк свободен удар. Късо изпълнение. Разиграване в задни позиции за Славия. Никой не ги притеснява. Могат да си разиграват колкото искат. Ето с пасове напред. И успяват истината, уважаеми зрители. Нека да проследим това нападение, уважаеми зрители. Сам Илия Димов. Нарушение отзад. Откъсна се сам Илия Димов. Напредна. Спечели терен. И беше безкомпромисно фаулиран отзад. Очудвам се, че съдията не показа жълт картон за футболиста на Славия, но нека да проследим. Това ще бъде Дуспа. Нека да видим. Тя ще бъде изпълнена. Потърпевшия в тази ситуация Илия Димов с номер 10. Чудесна контратака беше организирана с пас от дълбочина. Хванаха неподготвени защитата на Славия и последния трябваше да фаулира играча.
Засуети се играча с номер 10. Не успя да оцели, за съжаление, вратата на противника. Чудесна възможност, но нищо. Има достатъчно време. Спокойствие. Всичко ще си дойде на мястото. Ето, че дявол не е толкова черен. Центриране. Чудесен удар, невероятен! Току-що номер 10 се реваншира за своя пропуск от точката в наказателното поле и изпълни невероятен пряк свободен удар. С фаут от дясната страна на вратата на Славия беше матиран вратаря на черните в този матч и те ще започнат от центъра на терена. Резултатът е изравнен 1-1 с точен удар от дистанция, от пряк свободен удар. Отбора на Реал почва да намира себе си. Организира атаки. Точно така. Изключителни, невероятни момчета. Това са футболистите на Стефано Чиков и Кирил Георгиев. Какви емоции, уважаеми зрители! Невероятен спектакъл! Изключителен футбол наблюдаваме. Положение след положение. Чудесно центриране, но вратарят на Славия излезе и улови топката. Тук беше осъдено нарушение. На тревата лежи Лазаров, капитана на отбора. Нека да видим дано всичко да е наред. Изглежда всичко е наред и отборът на Реал ще продължи, естествено. Не сме си мислили нещо друго. Бях започнал да ви казвам, уважаеми зрители, преди да стане, но нека да проследим и тази атака. Чудесно подаване, но нямаше кой да засече топката. И топката премина гол линията. От тук видях, че топката беше преминала гол линията. Това трябваше да бъде зачетено попадение за отбора на Реал. Отбора от Пловдив като че ли се разигра. Те досега не знам какво правиха и къде бяха, но в момента просто са в стихията си. Правят изключителни попадения, изключително нападение по крилата, в центъра, под земя, под вода, от небето, от всякъде нападат.